на това сладено тържество нашите прекрасни кум и кума, на които сега ще поднесеме специални дарове. Очаквам шаперите Петя и Стоян да вземат даровете, да се приготвят да се играят кръстна българска ръченица пред кума и кумата. Уважаеми куме, уважаема кума, надявам се, приготвили сте се така както подобава. Знаете, че никой никому даром нищо не дава. За всяко нещо се заплаща. Дами и господа, след вашите бурни аплодисменти за шаперите Петя и Стоян, те ще се играят ръченица пред Гергана и Костадин. Дами и господа, и бяла сладка сметанова торта, на която пише честито вкусно за кумата. Петя, я прикадай кумата, да стане. За комата също българската ръченица с поднасянето на вашите специални дарове, вкусно печено пиле и бяла сладка сметанова торта. За всяко нещо куме се заплаща, ако свършат парите куме, взима и шафергата заедно с пилето куме. Айде кума, по-смело! Давай куме, давай, по-айде в коти куме! Обърнете внимание, скъпи приятели, как кума води тайни преговори. Рушветите куме са официални, така че давай колкото имаш. А виждам, че Гергана за малко да успее. Защо не ги направляваме с аплодисменти и овации? Нека да ги насърчим и кума и кумата. Айде куме, смело куме! До сега да го беше смел куме! Стоян и Петя срещу куме и кумата Гергана и Костадин. Аплодисменти за Гергана! Аплодисменти за кумата! Acum mata,
Петя, тя не си го плюва, само той седачки иска. Добре, че Коме почна с време, иначе и до 100 ще да стигнеш сигурно. Хайде, Коме, изненадаме! Аплодисменти за Кома! Аплодисменти за Константин! Да му е честито Господу, на него и на Гергана в най-скоро време. Пожелаваме ви, уважаеми Комове, станете кръстници! И сега вечерите продължава за всички вас, дами и господа, тези, които ви обичате и желаете да играете, заповядайте на дансника, тя е за вас.